Жиловски, брой 4, Делян Митрев, брой 5, Нехар Садики, брой 8, Филип Дурански, брой 9, Георгий Чиледов, брой 11, Данчо Велинов, брой 15, Кирил Маковски, брой 19, Сергей Юниор, Талузский, брой 20, Филип Тодоров, брой 20, Задовинов, Илиев, брой 23, Амир Гулави, ръководът на резервних играч, брой 12, Дамин Шишковски, брой 2, Леван Найдовски, брой 7, Илин Сакити, брой 14, Евгений Константинов, брой 16, Кристиан Ефимов, брой 17, Боян Гадрил и брой 26, Андрей Лазаров. За екипа на футболската група Вардар, брой 90, Филип Гачевски, брой 5, Кристиан Муслиев, брой 8, Ваня Маркови, брой 2, Григоров, брой 17, Тацо Стойков, брой 30, Тодор Тодоровски, брой 33, Песа и Сеник, брой 97, Петър Петровски. Судии на днешния надбор, главен судия Димитър Бачкаровски, негови помощници Деян Белковски, Гълъци Петровски и Медвин Топоян. Допълнителни судии Тарас Пасечевски и Йосиф Барков. Само една победа, 3 нерешени, 4 порази. Вардар е со максимален ефект 8 од 8 пред своите навивачи, а навивачи на Арената Филип Тодоров во Скопје реши си и да нема првиот напад со помощ на Сербијан и Мителев. Филипе. Барселијан бара топка на спокойната страна, грешка на Филипе, светна топка да Филипе. Филипе! Максимов. Шанса